А сега една кратка история, която разказва за дълго пътуване. Преди 2 години индонезийският моторист Джефри Пулная решава да обиколи с мотора си света и нарича това приключение пътуване за мир. До момента той е посетил 54 страни, а тези дни пътят му минава през България. Джефри Пулная е професионален мотоциклетист. През април 2006 тръгва от Индонезия на най-дългото си пътуване. За да види с очите си как изглежда светът, представен в медиите почти винаги като място на конфликти и разрушения. Всъщност по пътя си срещнах повече приятелство и мир. Дори в страни, в които бушуват конфликти, хората навсякъде искат спокойствие и мир. Често, докато пътувам и с непознатите страни, ме спират и ме питат кой съм, откъде съм. Казвам от Индонезия, а те отговарят, но това е на другия край на света. Колко часа с самолет? Показвам им мотора, им казвам, аз дойдох с него. И така започваме разговор и неусетно ставаме приятели. Пътуването за мир от тук продължава към Турция, Грузия и Азербайджан, а после отново към северните части на Европа и оттам в Америка. Единственият начин за да разбереш света е да се срещнеш с него, казва Джефри. Един професионален пътешественик, който събира спомени и приятелства, за да ги отнесе след 3 години там, откъдето е тръгнал, в родната Индонезия. Завършваме емисията с културно събитие от